Не забравяйте, че температурата не е животозастрашаващо състояние. Тя е естествен защитен механизъм на организма, с който той се бори с инфекцията. Тя е признак, че се активира имунитета и активно се справя с причинителя. По принцип, температура над 38 градуса се счита за повишена. Нашите препоръки са да не се дава температуропонижаващо средство преди температурата да достигне поне 38 градуса, а при едно добро общо състояние на детето дори можем да изчакаме до 38,5 градуса. Въпреки това, не бъдете буквалисти и ако детето на 37,5 градуса е много отпаднало, отпуснато и виждате, че не се чувства добре, може да му дадете лекарство, за да облегчите неговите симптоми и то да се почувства по-добре. Много често родителите водят децата си в спешното, тъй като температурата не спада. Една от най-честите грешки, която допускат, е да дават по-ниска доза от необходимото от съответното лекарство за понижаване на температурата. Това е така, тъй като дозировките, които са описани на опаковките на медикаментите, са дозирани спрямо възрастта на детето, а ние ги дозираме спрямо килограмите. Така че уверете се, че дозата ви е правилна и консултирайте тази доза с педиатъра, ако вие виждате, че не успявате да свалите температурата. Задължително, след като дадете лекарство против температура, изчакайте поне 1 час преди да видите ефекта му. Ние не очакваме тя да спадне напълно и да изчезне, но поне трябва да видим една тенденция за постепенно спадане на тази температура. Когато температурата е много висока, над 39, 39,5, винаги трябва да използваме и външните методи за охлаждане. Да съблечем детето, да направим хладка баня, може да използваме и хладки компреси на местата на големите кръвоносни съдове. Това са челото, подмишниците, инквиналните гънки, шията, коремчето, за да можем да помогнем и на външното охлаждане на кожата. По принцип, при повишена температура, кръвоносните съдове в крайниците са свити и там на практика почти няма кръв. Затова чорапите с оцет и студените компреси на крайниците нямат особено смисъл, тъй като ние нищо не охлаждаме, а конкретно чорапите с оцет могат да доведат и до изгаряне на кожата. Не забравяйте, че температурата не е животозастрашаващо състояние и тя помага на организма да се бори с инфекцията.